Добър вечер, добре дошли в Българската телеграфна агенция. Ще отбележим Деня на Европа, 9 май. Правим го в навечерието, но всъщност истината е, че централно европейско време, подписването на капитулацията на фашистка Германия е станала на 8 май, така че всъщност Деня на Европа започва още вечерта на 8 срещу 9 май. Ще го отбележим с прожекция на 3D мапинг върху обновената фасада на БТА, централната ни сграда, тук в българската столица София. Правим го по проект с подкрепата на Европейската комисия. Това е ръководителя на представителството на Европейската комисия в България, госпожа Йорданка Чобанова, като нашия проект нарекохме Европа на Балканите заедно чрез знание. И голямата му цел е да показва, че балканските народи, включително и България, не само получават пари от Европейския съюз, но нашите народи дават принос на Европейския съюз. Това сме се опитали да покажем и на 3D мапинга, който след малко ще видите. Заедно с Българската национална телевизия, Българското национално радио и БТА започнахме съвместна инициатива, наречена 14 века България в Европа, насочена към 632 година, когато е първото държавно образование на българите на европейския континент, Стара Велика България, на хан Кубрат. До тогава ще отбелязваме значими дати в българската история, които имат голямо значение за историята на целия европейски континент. Например, покръстването на българския народ през 865 година или първата графична система на българската азбука от 855 година. Защото големият принос на България към Европа е третата азбука на Европейския съюз, редом до латиницата, която използва 25 държави от Съюза, и гръцката азбука. Отбелязването тази вечер ще започнем с изпълнение на нашите партньорите на БТА от Националната гимназия за древни езици и култури Свети Константин Кирил Философ и Националното музикално училище Любомир Цивков. Фотографии на 3D мапинга ще бъдат, освен фоторепортерите и видеооператорите на БТА, и техните млади бъдещи колеги от Националната гимназия по полиграфия и фотография. Това са трите столични гимназии, с които БТА има подписани договори за постоянни партньори. Но преди кратката програма, няколко думи от ръководителя на представителството на Европейската комисия в България, госпожа Йорданка Чобанова. Уважаеми господин Вълчев, сърдечна благодарност за цялата организация и за този прекрасен старт на празненствата, ще се случи 9 май. 9 май е ден на единството. И това е повод и толкова да кажем, че се гордеем като българи, че се гордеем като европейци. Точно на тази дата, преди 75 години, френският външен министър Робърт Шуман прави едно революционно предложение, а именно държавите да обединят ресурсите си, така че войната в Европа да бъде не просто немислима, а невъзможна. И всъщност това поставя началото на Европейския съюз, в който днес България е равноправен и активен член. Като ученици ще се запитате за вас, младите хора, какво означава това. Всъщност точно вие сте тези, които пишете страниците на новата история на Европейския съюз. Вашето поколение е най-образованото, най-космополитното, най-непредубеденото. И вие
повече от всяко друго поколение, сте най-близо до Европа. Пред вас са неограничени възможности за пътуване, за учене, за развитие, през програмата Еразъм Плюс, през дигиталните възможности, които са вашето настояще и вашето бъдеще. И Европа не са само европейските институции, Европа това сте вие. Чрез вашето активно участие в класната стая, в доброволчески проекти, в дебати, дискусии, в всякакви инициативи, вие всъщност създавате съвременна Европа. Пожелавам ви да бъдете любознателни, да задавате много въпроси, да търсите отговорите, да бъдете дръзки и смели, защото Европа има нужда от вашия глас, от вашите мечти, от вашата държавност. Честит ден на Европа в България. Благодаря ви, Панева. Прописвахте да обявите и наградата за най-добрия фотограф от гимназията, Националната гимназия по полиграфия и фотография. Цяла група ученици ще снимат след малко 3 мапинга и заедно с нашите учители ще изберем победител, който, когато навърши 18 години, понеже не всички те още сте навършили 18, да виждам, че има и по-малко, но ние можем да по-малко. Можем да изчакаме. Наградата ще бъде посещение на европейските институции в Брюксел на победители. Всички останали ще получат възможност за стаж в отдела за фоторепортери на вътрешна информация на БТА. Това са наградите за нашите партньори от Националната гимназия по полиграфия и фотография. Награди ще има и за нашите партньори от другите 2 гимназии. Националната гимназия за древни езици и култури, Свети Константин Кирил Философ и Националното музикално училище Любомир Пивков. А вие вече получихте всеки, според темата на образованието си, броеве на списания. И на музикантите раздаваме списания, посветени на Панчо Геров, например, на Националната гимназия за древни езици и култури. Учениците получават броя на списанието за пътуващото културно наследство на България по света, за нашите за учениците от Националното училище, Националната гимназия по полиграфия и фотография, ще им предоставим броеве на списания Лик, посветени на списания Лик, което навърши 60 години. Както виждате, говорим и по-дълго, за да стане по-тъмно. Сега ще чуем 2 изпълнения. Ще започнем с хора на Националната гимназия за древни езици и култури Свети Константин Кирил Философ, хорът, който ще изпълни тропара на светите братя Кирил и Методий, като напомняне за големия принос на България към европейската цивилизация с третата азбука на Европейския съюз, а и в края на седмицата ние ще отбележим техният църковен православен празник. А на 24 май ще бъдат и големите тържества, посветени на празника на буквите на България. След тях ученици от Националното музикално училище Любомир Пивков ще измирят имна на Европа, одата на радостта. Да ги чуем.
се аплодисменти за хора на Националната гимназия за древни езици и култури Св. Константин Кирил Философ, ръководител господин Даниел Иванов, и за младите музиканти от Националното музикално училище Любомир Питков. В рамките на 6 минути те показаха, че това, което ни изглежда, че не може да бъде примирено, гордостта от България и радостта да бъдеш част от Европа, е абсолютно възможно да бъде обединено. И сега ще видите същото, нашия 3D мапинг, който нарекохме 14 века България в Европа, 20 години от договора на България за присъединяване към Европейския съюз. За тези, които от първия път не го видят добре, ще има и втори. Заповядайте. Може би ето там ще се вижда най-добре, но вие си решете откъде да гледате. Хилядолетия кръстопът на цивилизации, култури и народи. Тази страна принадлежи на Европа. С държавност и култура, с вяра и слово, сплотеност и стремеж към свобода. Няма поврат, няма стени, кризи и съдбовни промени, които да отклонят България от европейския път. След уеднаквяване на законодателството си,
България официално потвърждава своето място в европейското семейство. За общността се открива още едно море, а за нас и целият свят по въздух, суша и вода. България допринася за общото благо с даровете на земята си, своята енергия, своите знания, своите хора за една нова, силна Европа. По-чиста, по-сигурна. По-иновативна, по-човечна, по-свързана. С нашата култура, нашите постижения, нашите ценности променяме, градим и работим за нашия общ европейски дом, за водещото място на Европа в света, за нова Европа. Здравейте, можете ли да ни кажете по какъв повод се провежда събитието? БТА отбелязва Деня на Европа с 3D мапинг. Защо на 8 срещу 9 май? Защото на 8 май централно европейско време завършва Втората световна война в Европа, а по това време вече е 9 май в Съветския съюз в Москва. А на 9 май пък е Деня на Европа заради декларацията на Робер Шуман, която поставя началото на съвременния Европейски съюз. Най-големия принос, разбира се, това е нашата азбука, защото това е третата азбука в Европейския съюз, заедно с латиницата, на която пишат 25 от държавите в Съюза, както и гръцката азбука. Направихме го и с нашите партньори от 3 столични национални гимназии. Националната гимназия за древни езици и култури Свети Константин Кирил Философ, чийто хор изпълни тропара на светите братя Кирил и Методи, като напомняне за приноса на България с българската азбука. С музикалното училище, Националното музикално училище Любомир Пипков, музиканти, млади музиканти от училището, ученици там, изпълниха химна на Европа. И с нашите приятели от Националната гимназия по полиграфия и фотография, които пък заснеха мапинга, заснеха изпълненията на своите съученици от другите училища и ние обявихме конкурс за най-добра фотография, най-добро видеоотразяване на събитието. Като наградата от Европейската комисия ще бъде, когато навърши 18 години победителя, дори сега да е много млад и да му предстои година, 2, дори 3, да е в началните класове на гимназията, да отиде на гости на европейските институции в
Брюксел. А всички останали участници ще имат възможност, стига да искат, да дойдат на стаж в БТА, защото те са бъдещите ни колеги, фотографи в най-престижният фотографски отдел в България. Този на БТА, чийто архив пази милиони фотографии. Най-големия фотоархив на България. Много благодарим. Успех!